Здравей! Аз съм Надя Петрова, а днес ще си говорим за една супер актуална лятна тема, която пречи на много жени, убедена съм в това – задържането на вода. И преди да продължа и да ти кажа какво точно да направиш по въпроса, ако и ти задържаш вода, искам да направя няколко уточнения. И най-важното е къде обикновено задържаш вода. Нещо, което за повечето хора знаят е, че най-често вода се задържа в краката, в глезените, изобщо в крайниците. Друго много често срещано задържане на вода е едни турбички под очите, с които може да се събуждаш, или като цяло една генерална подпъхналост на лицето и на цялото тяло. Нещото, което обаче не свързваме с задържане на вода е подутият корем, докато в действителност подуването на корема може, разбира се, да има много различни причини, но една от тях е точно задържане и на вода в коремната кухина. Така че можем да задържаме вода и там. Сега, аз съм си подготвила някои неща, за да не пропусна нещо, така че ще си подглеждам от време на време, не ми се сърди. И обяснявам. По принцип, нашия организъм, човешкият организъм е изграден на 60-70% от вода. На практика почти всеки орган, система и всичко останало в нас има нужда от вода, за да функционира оптимално. Въпросната вода обаче се задържа както вътре в клетките, така и извън клетките. И това е много важно нещо, което искам да запомниш, когато ще си говорим за бъдеще по темата. Водата, която се задържа в клетките, е необходимата вода на организма ни и тя трябва да бъде там. Проблемна и всъщност това цялото подпухване предизвиква само водата, която се съдържа извън клетките. И когато говорим за дрениране и вадене на водата от организма, винаги трябва да визираме само тази, която се задържа извън клетките на организма. А сега нека видим и всички възможни причини извън тези клетки да се задържа вода. И първата възможна причина е пропускливост на капилярите. Капиляри са едни малки кръвоносни съдове, чиято роля е да пренасят ценни вещества, вода и други важни за клетките ни субстанции до въпросните клетки. Понякога налягането във въпросните капиляри обаче се променя и те могат да станат твърде пропускливи. Точно както можеш да имаш и пропускливи черва, пропусклива кожа, на същия принцип може и капилярите ни да станат твърде пропускливи. И в такъв случай те пропускат повече вода, отколкото трябва, съответно клетките нямат нужда от толкова много вода и се появява една извънклетъчна течност, която обикновено предизвиква едно подпухване и ние изглеждаме подпухнали с оттоци и задържаме вода. Така че първата причина е въпросната пропускливост на капилярите. Следващата, което според мен е най-често срещаната причина, е задържане и благодарение на лимфната ни система. Тук има нещо много интересно, което повечето хора не отчитат. Сигурна съм, че си чувала термина лимфна система, най-вече с фактора целулит. Тоест, имаш целулит, значи тук трябва да правим едни масажи и да раздвижваме тази лимфна система, за да може този целулит да се махне оттам. Но лимфната система на практика е много важна за целия ни организъм. Лимфната система е една много голяма система, която е почти същата като сърдечно-съдовата система, т.е. тя се разпростира из цялото тяло, но за разлика от сърдечно-съдовата система, лимфната няма помпа. Защото сърдечно-съдовата система има помпа, сърцето, която през цялото време помпа, предизвиква налягане и тази кръв в кръвната система, сърдечно-съдовата система, циркулира. Лимфната система обаче няма такава помпа. И за да може тя да се движи и да не предизвиква задържане на вода, оттоци, целулит и така нататък, тази система може да разчита само и единствено на нашето естествено движение. А какво правим ние днес? Седим по цял ден пред компютъра, след което седим в колата, след това седим на масата за храна и накрая посядаме или полягаме и пред телевизора. И няма какво да раздвижи лимфната ни система. Съответно, какво се случва? Задържаме вода. Лимфната система обикновено не работи оптимално или когато не се движим, или когато рязко започнем много да се движим, пък тя не е свикнала на това натоварване. Така че това са и тези ситуации. Възможно е да задържаме вода още заради проблеми с
сърцето или заради проблеми с бъбреците. Много често срещано също е хормоналното задържане на вода. Убедена съм, че повечето жени са го наблюдавали върху себе си по време на бременност, когато се получават едни оттоци и подуване на глезените, но по принцип при хормонален дисбаланс от всякакъв вид, независимо дали говорим за естроген, прогестерон, щитовидна жлеза и така нататък, също е възможно задържане на вода. Следващата причина е дефицит на протеини в менюто. Това е нещо, за което много хора не се сещат. Може би ще ме разбереш най-лесно, ако си представиш картината на едно малко дете в Африка, което гладува и е цялата кожа и кости и има единствен един доста издут напред корен. Това всъщност е задържане на вода вследствие на дефицит на протеини. Така че това също е казус. При хистаминова непоносимост също е възможно да се задържа вода, защото прекалено многото свободно циркулиращи хистамини из организма предизвикват допълнителна пропускливост на капилярите, за които си говорихме в началото, така че това също е казус. Разбира се, при твърде много сол. В диетата също можем да задържаме вода, защото балансът между сол и вода за нашия организъм е изключително важен. Това е тема, която съм засегнала в книгата ми. Там обясняваме каква е правилната пропорция сол-вода, така че погледни я задължително. Съответно, дефицитът на някой Б-комплекс витамини също може да предизвика задържане на вода и най-вече дефицитът на B1, B6 и B5. И на последно място, разбира се, някои хранителни непоносимости и алергии също могат да предизвикат задържане на вода. А сега, след като разбрахме всички възможни причини, нека да разберем и какво можеш да направиш по въпроса, ако и ти си в категорията на задържащите вода. На първо място, пий достатъчно вода. Отново обяснявам, нашия организъм е изграден от вода и когато ние не пием достатъчно вода, естествената реакция на организма е да задържи и да запази това, което вече има, защото дефицита на вода може да причини сериозни здравословни проблеми за нашия организъм. Затова много често задържането на вода е не защото пиеш прекалено много вода и това е грешката, която виждам да допускат жените, които задържат вода, рязко спират да пият вода и това влошава нещата. Напротив, в такива ситуации трябва да започнеш да пиеш нормално количество вода. Не да се оливаш, но да пиеш нормално количество вода. От порядъка на литър и половина, 2 литра, сега в жеките може и малко повече. Следващото, което е важно да направиш, е да редуцираш солта и да я сведеш до нормални граници и малко да увеличиш протеините, ако евентуално нямаш достатъчно протеини в менюто. Другия проблем с протеините може да е заради недобро храносмилане и недобро разграждане на протеините, но това няма как да засегнем тук. Разбира се, за да имаш добре работеща лимфна система, трябва да се движиш, да не се заседяваш дълго време на едно място, да си малко по-физически активен в рамките на деня и в никакъв случай да не прекарваш дълги часове седнал, без да правиш абсолютно нищо. Просто става и се раздвижва от време на време. Най-малкото можеш, докато говориш по телефона, да направиш 2 обиколки на бюрото. Така, избягвай екстремните температури от типа много топло и много студено, особено ако организмът ти задържа вода. Погрежи се за хранителните непоносимости, ако имаш такива. И междувременно можеш да си помогнеш с доста и различни билки, които имат дрениращ ефект и ще помогнат на организма ти да се справи с ситуацията много по-лесно. Сред тях се нареждат листата от артишок, стъблата от полски хвощ, листата от булдо, царевичната свила, розмарина и червената лоза. Ако не ти е интересно точно коя билка по какъв начин помага на организма да тренира и да извади извън клетъчната вода от организма, ще приложа линк под видеото с една определена хранителна добавка, която препоръчвам в такива случаи и която комбинира всичките тези билки в себе си и обяснява действието на всяка една от тях. Съответно, въпросната хранителна добавка има и във втория вариант, в който пък може да ти помогне и да редуцираш излишните мазнини, като е добавил в себе си още гардения камбоджа, грампикулинати, корен от колеус, форсколии. Така че определено това е нещо, което препоръчвам. И пак казвам, ще добавя линк под видеото, за да видиш коя
хранителна добавка точно препоръчвам аз на клиентите, с които работя и които имат проблеми с задържане на вода. А междувременно, отново повтарям, пий вода, движи се, намали солта, увеличи малко протеините, ако имаш нужда, и като цяло не се заседявай дълго време на едно място. Това беше от мен за днес. Надявам се да съм ти била полезна, а ние ще се видим отново, може би следващата седмица. Разкошен ден!